Здравейте, приятели! Ето какво сме си поръчали късно вечер. отвън за 25 и 6 евро. точно. Само да видя, ето така грешката. Да видим. Защото сме много гладни и си поръчахме отвън храна. Да. Късно вечерта. Точно така поръчали Сме с решили храничка. на кисели краставички. Трябва да има тук приятели. Я видим какво е това. Какво го късаме ли? Не, чакай, аз не знам, чакай, стой Ага. отварят се така. Абе, Късай. късай. Това е картоф. Пълнен картоф. Пълнен. Ето пълнен картоф с кисели краставички. Това мисля, че е стелешко, не знам. Да, един трябва да бъде и бургер картоф, другия трябва да бъде... бъде пикантен. Ето това изглежда единия. Ето и другия също. Ето така. Мисля, че този е твоя. Не знам и аз кое. Това е палачинка, моята ли, твоята ли? Това е палачинката ми с кашкавал и чоризо. А тази трябва да е моята с шоколад и банан. Да. Да, май да. Еха, много вкусно изглежда. Дай гризни. Я да си тествам аз моята палачинка. Я Искаш аз. ли моята? Не. Я да опитаме. Добре. Браво. Супер. Да ни е сладко, че ние започнахме да ядем. Да не е сладко. Да.